Видя ли как валят пари? Мъч пари, съч атмосфера. Вчера се заиграх. Си мунти. Ужас. Но вече знам как се работи с Greenskin. Така че... И с Windows Movie Maker. На премиера съм го правил, мид внимавай. From pros to pros. Някой ще ти взема мястото. Ти се заигра нещо, а? Ми да. Някакви светещи работи. Еми да, гледай. Току-що си говорихме как нямам кружки в нас и ще използвам това, за да си светя на стрима ми в сълта. Ще си го кача така, за да мога да ми се вижда главата. Да. Иначе, да, да. You know. И anyway, също така, плачам за това, че все още няма Overwatch 5. Да. Идеята беше, ако боговете набежат. То още не се знае, то в Европа нещо са прецакали работата, as usual. То идеята, между другото, да предупредим и вас, няма, значи, ако сте кандидатствали за бета, вие няма да я получите като код по имейл. Ако получите такъв имейл, то е 100% скам. Това, което Blizzard правят, е, че флагват акаунтите и просто ще ви се появи бутончето Download и на Overwatch тапчето в Battle.net клиента. Да. И така ще можете да имате доста до бета. Ако имате доста до бетата, не ви харесвам. Та, нека си поговорим за Rocket Tavern League и какво се случи Аджиба в рамките на този един месец, който се проведе турнира. Имахме две онлайн квалификации и финал, който се игра тук в студиото. Прас, можеш ли да направиш един много готин сплитскрин, за да мога да се види? Да се виждам, как се виждам, докато да се виждам. Ето, виждате, това е финалната игра между Devastian и Фондо. Като Devastian стратегически му се вижда само едното око, защото е тежък БР, аз си спечели турнира. Eye of the Tiger. Да. Рар. Доста оспорвани игри, стигна се до... надявахме се да се стигне до 2 на 2. И понеже имаше разлика с по един клас в дековете на двамата играчи, очаквахме да се стигне до матч Мейдж срещу Хънтър. Доколкото си спомня, обаче се стигна до този матч, който Прас в момента ни показва. Warrior срещу Warrior, който беше по-ексайтинг, отколкото по принцип е този матчъп. Не беше само Hero Power War. Имаше интересни работи. Видяхме много интересни неща на този турнир. Като цяло имаше и малко по-фрапантни грешки. Примерно тази, която сещам най-очевидната, беше на Tekken 12, който малко мисплейна с един Wild Pyromancer. Можеше да убие един Доктор Бум с ефекта на Pyromancer-а, с... който е като пуснеш спел карта, правилно демиш на всички миени. Доктор Бум беше на едно, той го атакува с Hero Power на друида си и си направи 7 демидж, което после... Нали, не само това му загуби играта, обаче не му и помогна, защото трябваше да си използва един Ancient of War, за да се хилне. В крайна сметка е по-различно, като играеш и на LAN, защото да, той е... Tekken 12 специално, това му беше първият турнир, в който участва ever. А той си, той си и съответно се класира за LAN финалите и той така беше малко... Да, той е сравнително млад играч, като... само на 16 години, мисля, да, на 15. Като нямаш опит с... турнири, но то дори да имаш, пак се спичаш, честно казано. Да, има то не. Да, има много примери на хора, които онлайн са мега боговете и като идат на LAN са усират. Е, той го има и обратния вариант, в който онлайн са горе-долу, да, а пък на LAN вече женат всичко, като защото примерно... са по-спокойни, да, и могат да взимат по-адекватни решения от опонентите. Да, като примерно Devastian, той е нещо такова. Каза, че тук на турнирите, особено сега на LAN, повече е мислил, отколкото по принцип мисли, докато играе ладър, защото на ладър, колкото и да не е, до голяма част всичко зависи от късмета, защото няма как да знаеш какво ще се падне. Дори да се падне някакъв уориер, дори на легенда си, може да се падне някакъв уориер, който примерно не е стандартния контрол уориер, ми има някакви 2, 3, 4, 5 променени карти и не знаеш какво да очакваш, докато тук, след като са минали две квалификации, по-голяма част от играчите си бяха запазили почти същите декове, мога да имаш някаква представа, мога да се подготвиш, естествено те можеха да гледат и мачовете на другите си противници. Те се подготвиха спрямо на дековете на техните опоненти, което тук го има елемента, нали, за разликата между това да играеш ладър и да играеш на турнир. Защото ладър е пак, нали, евентуално, ако си по-хай левел, горе-долу мога да очаква също кой ще се паднеш, евентуално какви декове да има, нали, ако си написал домашното, но когато играеш на турнир,
100% трябва да се съобразиш с дековете и съответно как да ги каунтърнеш. Искам да започна с началото на квалификациите, в които всички фаворити отпаднаха. Аз лично не бих казал, че имаме фаворити и сега... Ами не, нали, така да се кажа, по-популярните играчи в България. Така да го поставя. Окей, така да. В случая единствен човек, който нали, се класира за финалите, е Туркмамада БГ, който завърши третия на Нивенчър. Да. И тук завърши трети. Пак трети. Да, той си го предвиди. Вика, аз и тук съм трети. Добре. Не мисля, че мога да имаме все още някакви... Как се изрази ти, не помня, забравих как се изрази, фаворити, да. Тъй като имали сме само три турнира, значи тук включваме националния шампионат, Aniventure и този турнир, като по-големите турнири за Hearthstone в България. От тук нататък мога да се говори до някаква степен за фаворити, до тук можеше да се говори за познати, за по-познати и по-непознати играчи. Имаше на Aniventure хора, които ги хайпваха за много добри, той ще стигне до финала, той не знам си какво. И го бие реално някой, който просто се е записал така за фъна за турнирчето. Така че от тук нататък ще се вижда кои ще са фаворитите в България и защо пък не да се мотивират хората, освен в България, да се пробват и на други турнири. Абсолютно, има седмични купи, можете да ги разтърсите, навсякъде можете да се пуснете реално за такова. Пък и в крайна сметка от всички останали спорт дисциплини, Hearthstone е тази, която ти отнема най-малко сили и време. Да. Защото специално като се запишеш един турнир, който може да играеш онлайн от вкъщи, виждаш си кога играеш, игрите се... Ти мога да не го играеш от вкъщи, мога да го играеш от някъде друго. Мога да си го играеш, да, на таблета, на телефона, но... Стига да не се изисква, нали, да подадеш някаква камера, както в принцип се иска. Да. Денят на големия финал, който беше тази събота. На първо място Девастиан, който си тръгне с голямата награда от 250 лева. На второ място Фондо. На трето място Туркмамада и на четвърто място Текен, които си тръгнаха с награди от нашите спонсори Рокът. Всеки си тръгна с нещо. Да, това беше най-готино. Дори аз си тръгнах с една чаша вода, защото така ни плаща тук. Сълза. Anyway, ето сега ще имаш светещо, за мога да седиш на тъмна пещерата. Сега имам, да, много светещи някакви неща. Общо взето, мисля, че това е горе-долу кратки обзор, който можем да направим. Ако ви интересно, да, искате да видите игрите от квалификацията и от финала, можете да ги намерите в нашия YouTube канал. И мисля, че мода... Цяло се беше префърлила обстановката тук на Hearthstone вълна. Много си обсъждаха играчите между мачовете някакви неща. После даже останахме да гледаме и League of Legends. За съжаление, европейския отбор. А по-късно, да, ще види. Да и удрим изната лайф. На мен ми хареса, че всичко беше някаква много френдли обстановка. Те си даваха съвети един друг за дековете. Аз такова нещо в друга игра не съм го виждал общо взето. Сказваха грешките след мачовете. Примерно, като свърши матча за трето и четвърто място, Текен влезна в другата стая и ние това го бяхме казали още когато се случи точно той плей, който казах с доктор Бума и той влезна и веднага му почнаха, нали, хората да му казват, нали, абе, добре игра, обаче това, нали, тук можеш по друг начин да го изиграеш, не го вия, не го такова, нали, хората обясняваха си хората и това е хубаво да имат такова комьюнити, да, въпреки че сме конкуренти, все пак трябва да се дърпаме и нагоре, не само надолу. Не, общо взето, това ти казвам, че постановката беше много приятелска. Аз по-рано го споменах това нещо, че Девастиан седи, защото преди началото на турнира, имахме си една специална кутия, в която се стеглиха мачовете и матчапа. Девастиан се падна срещу Tekken 12 и го победи. И след това на финал се справи срещу Фондо, който победи Туркмамада БГ. И съответно, Девастиан седи такъв и вика, бе, не е честно, защото Туркмамада БГ е по-добър играч от мен, пък аз отивам на финал. Чий го взе. Нали, не ми става много мило, че го казва, нали, защото, нали, такъв седи, нали, и то така, нали, стана той по-добър от мен, но пък не знам си какво си, но... Интересното другото за него беше, че той реално играе само с три класа. Кой? Девастиан. Ага. Той играе само с три класа и съответно той трябва да си направи четвърти, защото при този конкурс формат, който ние играхме, избираш се 4 дека, един ти бива баннат. И съответно той трябва да има 4, които да извади и набързо скълъпи един друид.
който всичките бяха... Това е Друида, между другото, който спечели немалко игри. 2-1 завърши този Друид. Беше доста изненадващ. Ние се чувихме с Нарега, реално това е била причината. Не, беше малко по-нестандартен, малко по-агресивен Друид. И да. 2-1 завърши този Друид и не знам дали защото го подцених или защото просто не знаеха какво да очакват от него. И бяха what the fuck, какъв е този Друид. И то Друид му спечели. И то обикновено така се случват нещата, защото по-голяма част от дековете бяха някакви мета декове, които се срещат в ладера. Обаче то това е, че в турнирите по принцип не се играят много по-различни декове. Примерно не помна кой от играчите играеше Warrior с Varian Wrynn, който е 10 мана и тегли 4 карти, като ако има някакъв миниан го слага на полето. И по принцип тази карта не се използва в ладер, защото е много бавна. Защото с голямото количество агродекове може да не се стигне до там, пък и дори да се стигне на празен борд. Само Варян при положение, че може да имаш срещу тебе 5-6 мия, които някак да се справиш с това Варян, особено ако не ти изтегли нужните чудовища. И не се ползва. А в търнамен декове се ползва, предимно заради карт дрова, и го видяхме сега в Сълта и имаше успех реално този дек, така че малко по-различни са търнамент нещата от както са на ладера и това е хубаво, че хората мислят, защото това е реално силата на Hearthstone, не е просто да панеш някой дек, който Тръмп е направил и да го играеш и да станеш легенд. Цаката е да си измислиш сам дек, който работи за тебе. И видяхме такива декове. Да, пък ако имате нужда от идеи за декове, например Tempo Mage, можете да влезете в нашия сайт gplay.tv. БГ, където Нара Гарго е подготвил този темпо меч. Тя се даде пример с този темпо меч, от тя пошмела напоследък да играе. Secret Paladin. Да! Този кенсър. Дигам ранкове. Ще видиш, ще измест. И аз не съм много труден за изместване, аз съм 13-ти ранг. Аз съм 20-ти. Тъмно си минала златния период, в който не ти взима такова от загуба. Да, с 0 карти съм общо взето. Единствената карта, която имам е Антонайдас, при това златна. И се надявам, като извади хората да се откажат и да ми дадат безплатна победа. Което ми се случва, между другото. Въпреки, че не знае, че аз нямам с какво да го прокна. Няма значение. Мисля, че е време да видим интервюто с хората, завършили на първо и второ място, т.е. Фондо на второ място и Девастиан. След което ще се върнем и ще говорим за Worlds. Защото там са много компетентни. Аз съм един виден League of Legends експерт с тежък knowledge от Gold 5 и надолу. Така че, може би, ако сложим случаевите очила, мога да изимитираме поне Никола, ако не друг. Ми, не можем, защото не сме толкова богати. Той е гнусно богат. Ние сме само мазно богати. Да. We can try, but... Да, можете да видите интервюто с Фондо Невестиан, което е взето от милионерчето мета. Който също не е... Не, никой не е гнусно богат, с фен никой от това мишче. Прасмо на видео. Игра и от двамата. Отново се стигна до 2-2.